Просто нещо не ми даде да пусна такова. Не... Това е CS народен стил. Така да направим. Е, така, да пуснем от начало. Така. Имаме всичко. Антистресово. Така. В момента в жарно до ново ме извините. Нека му го тратар. Да, ретратка тема. Чакаме в Марин, т.е. скрепър да звъннем. И така. Каше. От вас има също така фиджет спинъри. Вау. Ох, ти ми е тежко. Мисля, че правя нещо ново за всички нас. Как смисля, че идеята е добра. Чакайте една секунда. Go up. Now it's time for change.
Now it's time to change the fucking world. Me, with my friends, you make this sick reality, and we are the secrets. And we will do all things we have to do this, to change this world. Okay, now it's time to say goodbye to all of our friends and start this game. Now I'm gonna change the world. I love change the world, and I will change it with my friends. Too much human, man. Ah, Mikaelsa. Boy! Обаче, искам да напишете коментарите, ако дали ви изкефи това смисъл, как го казах. Кефи ли в смисъл някакво такова време на песента и някакво... Започвам си говоря за света. Не, сигурно си. Ангиос. Ще искам да направя днеска доста по-различен клип от другите, които правям. И така, нека започваме. Ама то 5 пъти, ако неща, аз просто накрая ще съм пасва. Както и де, дами и господа, дами и господа. И какво? Как съм офлайн, бе? А, нямам интернет ли, бе? What? Пита малко хора. Не знам какво става и аз. Защо бе? Кво става? Thank you.
онлайн бъде. Хора, не знам какво става и аз. Сигурно ще трябва да се рестартирам пак типичкия компютър. И така. Сега спирам се стрима. И ще продължа сигурно след 10-15 минути.